Заекът и неговата мечта от Мария Донева. Прочете Мария Донева. В своя живот този заешки чичко от зеленчука опитал бил всичко. Тикви разсаждал и орехи брулил, морковил, зелил, марулил и дюлил. Верен съпруг и баща юначина на половината детска градина. Кротко помахвал с уши помадрели в бавните и благодатни недели. Скромен владетел на цъфнало царство, майстор на пролетното градинарство. Да, но таяла душата му мъжка тайна, по-ситна от мигла на въшка, въщенце лисно, прозрачно и нежно. Той не бил виждал морето безбрежно. А за морето бил чел и бил чувал. Няколко пъти дори го сънувал, но все си казвал, то не е за мене. Хладни вълни, като лапът зелени. Пясък златист му изкрял от зехтина. Искам, но как е така да замина? Как зеленчука си аз да измамя? Мен ме командва махнатата бамя, да я откъсна, докато е млада. Заю работи, но вътрешно страда. Заю грижовно лехите полива, ала душата му не е щастлива. Кой ли на зайците дал е мечтите, за да им пречи да бъдат честити? Вместо доволно люцерна да грискат, те да бленуват. Да жаждат, да искат, заю мечтае. Но се контролира. Жъне, върше и слама балира. И пакетира в спретнати бали полах на йод. И вълни засияли. Временце няма дори за усмивка. Сняг като падне, тогава почивка. Но през декември е страшно морето. Раче тревожно му щипва сърцето. Юли е пъкал, август е мъка, среща е нямало, има разлъка. Лятно моренце, желано и гриво, няма да дойда, да носи щастливо. Зайката чувства, макар че не знае. Заю от тайна тъга се тързае, липсва му радост, не му се танцува, вече ушенцата и не целува. Много работи, но ужесточено. Май окото му е зачервено. Ляга си рано с лице към стената. Става и мъчно. Подпитва жената. Зайо, защо си разсеян, суров? Нещо те мъчи. Да не е любов. Случва се, мъж си, не си ти виновен. Все пак, да, но не е случай любовен. Зайката пита с сключени пръсти, даже ушите заключи и скръсти. Заю я чу и внезапно се стресна. Мила, тревожна, в беда неизвестна, явно е мислил за себе си само. Гушва я той до мъжествено рамо и в уютната тяхна хралупка сладко усеща сърцето й. Тупка. И с облегчение той се споделя. Слушай, тя казва, да идем в неделя. Двамата заедно? Може, с влака. Знам, че моренцето също ни чака. Много е лесно, защо се страхуваш? Ще те науча перфектно да плуваш. Може ли? Верно ли? Също ли искаш? Много си сладка, като се кискаш. Много обичам, като си такава. Мокра. И всичко ти се очертава. Само, че... Стига. Добре фантазираш. Утре ще трябва гръха да събираш. Айде, заспивай, че много задачи имаме. Ей, много скучен си, значи. Време за работа винаги има. Няма да чакаме старост и зима. Тръгваме утре, макар че е вторник. Между децата един отговорник ще изберем. Виж ги колко са много. Аз съм ги учила, знаят и могат. Зайо, любими, с мечти великански, ставай да тръгваме. Искам без бански. Искам в морето. На плажа,
на Кея. Искам без повод с глас да се смея. Искам целувка. Ей тук, по ушето. И отпътували те към морето. Малките зайчета рано се будят. Мислят, услушват се, чудно се чудят. Няма на печката тенджера с мляко. Няма паничка с попарка за всяко. Нещо съществено някак си няма. Абе, къде е изчезнала мама? Може би вънка простира прането. Или подрежда буркани в мазето? Няма я! Мамо! Да не е отвлечена! Стига бе, мама е толкова печена. Вижте, на масата има хартия. Вярно. Под тежката черна ютия, бяла бележка изписана гладко. Милички, днес ще отсъстваме с татко. Малките нека да слушат големите. Всички хапнете, срешете перчемите. Днес ще наглеждате вие градините. Първо, полейте бустана с дините. Моля, любезни бъдете с плашилото, гледам, че нещо е клумнало милото. После за грах, да сметете шушулките. В задния двор облевете марулките. Знам, че ще бъдете много добрички. Скоро ще дойдем. Целувки за всички. И послепис, слагам за бригадир вашия батко Иван Страшимир. 20 зайчета плахо се пулят. Трябва сами да плевят и марулят. Чувстват се малко така нерешителни. Вирят ушички като удивителни. Братя, часът ни дойде най-подир. Да не се казвам Иван Страшимир. Татко намислил е да ни изпита. Не е присъщо на мама да скита. Де се е чуло без нас те да ходят? Мъчат се май за носа да ни водят. Ами къде са? Яде ми се, бате. Май се напишках. Зъба ми се клачи. Бате, вдигни ме да стигна бюфета. Моквай бе, дребен. Момчета, момчета, в чудо се вижда Иван Страшимир. Дайте ми бързо един табешир. Стига сте скачали. График ни трябва. Всеки по 2-3 бисквити да грабва. 10 от вас да поемат към дините, 3 в гръха и 6 в градината. Днес е деня ни. Сега да се стягаме и по задачите всички да бягаме. Нека докажем на татко и мама, че ще се справим дори да ги няма. Зайчета пухкави, малки и разсеяни, тичат в полета с лайка усеяни и помежду си със смях се закачат. Плискат вода и потоци прескачат, гризват от всичките дини за проба. Малчо заспа на плашилото в джоба. Вместо трева някои те са марулите, друг пък реве с дръскотини по скулите, трети напъхал си грахче в носа. Някой го гледала лошо уса, но като цяло отметнаха всичко. Всяко е зайчей, дори и самичко може да сложи в джоба си мечка. Хайде да хапнем салата от млечка и до довечера волна програма. Гледайте, само ранени да няма. Те си играят из мястото дворно, всеки със всеки, после отборно. Дубки копаят, в тревата се валят. А, минали някои, веднага се хвалят. Ние сме шефове, дружна дружина. Тази градина е детска градина. После поникват звездички в небето. Зайче задрямва и второ, и трето. Буден остава Иван Страшимир. Колко е тихо, спокойствие, мир. Днес ще се спи с неизчеткани зъби. Търси ги и ги бере като гъби, и по леглата им той ги отнася, после в сън уморен се унася. А на закуска какво? Изненада! Чака ги чудна, чудесна награда. Торта с моркови, пасти с чушки, 200 целувки по меките гушки. Мама и татко,
какви са добрички! Пак са си вкъщи и пак сме си всички. Татко не е забелязал щетите. Мама не знае, че спахме немити. Знаят и виждат, но всичко си струва. Зайо щастлив вече може да плува. Зайка изглежда два пъти по-млада. Пее си, някак внимателно сяда. Колко е лесно да бъдат честити зайците, щом им се сбъднат мечтите. Край! Yeah.